сега се изправим и славим Господа с славословие. Thank you.
Лексия заедно да прочетем от един прочит номер 20 в края на сборниците с евангелски песни, или това е Псалом 121. Отведен прочит 20. Ще издигна очите си към хълмовете, откъдето ще дойде помощта ми. Помощта ми е от Господа, който е направил небето и земята. Той няма да остави да се поплати крака ти. Онзи, който те пази, няма да задреме. Ето няма да задреме, нито ще спи онзи, който пази Израил. Господ ти е пазач. Господ е твой покров от дясно ти. Слънцето няма да те повреди през деня, нито луната през нощта. Господ ще те пази от всяко зло, ще пази душата ти. Господ ще пази излизането ти и влизането ти от сега и до века. Амин. И нека заедно да изберем и песента, която започва с думите „Чуйте, кой блажен е днес“. Номер 320. Се взираха към небето, когато възлизаше, ето двама мъже бели дрехи застанаха при тях и казаха: „Галилеяни, защо стоите и гледате към небето? Този Исус, който се възнесе от вас на небето, ще дойде така, както го видяхте, да отива на небето.“ Тогава те се върнаха в Ерусалим от хълма, наречен Елеонски, който е близо до Ерусалим, на
събота, ден път, и когато влязоха в града, качиха се в горната стая, където пребиваваха Петър и Йоан, Яков и Андрей, Филип и Тома, Бартоломей и Матей, Яков Алфеев и Симон Зилот, и Юда Яков. Всички тези единодушно бяха в постоянна молитва и моление с някои жени и Мария, майката на Исус, и с братята. Амин. Нека се молим. Помним молитвата специално пастор Куличев, Роси Петрова, Давид Наков и сестра Гена Лазова, която на която предстои операция от това. Господи, ето словото ти постоянно ми напомня за това, че ти си установил своята църква. И че нищо няма да я поплати. И че никаква сила не може да я събори. И ние очакваме с трепет твоето връщане. Защото виждаме, че светът, в който живеем, все повече и повече върви към провал. И макар да си поставил светии и църквата си, да възпира злото и да изпълнява добри дела, на които си ни определил, ние очакваме Твоето идване, за да вътвориш Твоята правда на този свят. Молим Те, Святи Господи, дай ни сил, дай ни увереност, да устояваме в тази вера. Защото понякога силите ни не ни достигат. Молим се за всички, които сме тук и за тези от нас, които са някъде другаде, може би и на почивка. Молим те да ги пазиш и благославиш, особено младите, ако се налага, и пазиш да благослужи времето им. Тези места. Молим те за тези от нас, които са в немощ и болест или се възстановяват. Молим се за пастор Куличев. Молим се за изцелението на Роси Петрова. Молим се за успешната операция на Давид Наков и за успешната операция на сестра Гена Лазарова. Молим се и за други, които са скъпи на душите ни и преминават през изпитания на духа и на телото и на вярата. Молим те, ти, който ни храниш със своята кръв и своето тяло, да ни изпълваш. И твой дух да действа мощно сред нас. Молим те, Господи, наистина за този свят, за мир в света. Молим се за нашата страна, България, която скоро ще бъде изправена пред особен избор, президент. Молим те, така да подредиш нещата, че за България да има по-добри дни. Но ние знаем, че това не е възможно, ако тези, които управляват страната, нямат страх от те. Затова те молим за страх от те. Почет и поставяне на това място. Молим те, Господи, с думите, които ни научи да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да дойде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш съвършен, дай нам нас днес и прости дълготе наши, както и ние прощаваме наши свършени. И ни доведеш в душе, но изпълни
Скъпи приятели, всяка година на 15 август Православната църква чества Успение Богородиче. Така се нарича особеният начин, по който според някои църковни предания, майката, Мария, майката на Исус, е преминала от този свят и вечността. Три дни преди смъртта и Архангел Гавриил се е бил пред нея, в Ерусалим, където живела, за да изобщи да се приготви за среща със своя син. В небето се присъедини към неговата небесна слава. В вечерния ден на нейната кончина, по чудотворен начин, пристигнали при нея и Христовите апостоли, така че някои се намирали твърде далече. От дома и отсъства само апостол Тома. Тя приела смъртта в пълен мир, жена от апостолите, които скърбели за разделата, но прославяли Бога със звучи с ангелски хор. Мария е била погребана в скален гроб, както някои синеи, и с привален камък към отвора. След три дни пристигнал и Тома, и с големи огръзения на съвестта си за поредното закъснение. И за да го утешат, апостолите решили да отвалят камъка на гроба, за да може той да се прости с блаженно почившата. Но за голямо тяхно учудване, вътре в гроба се намирали само саванът, с който тя била покрита, не и тялото й. Така учениците стигнали до заключението, че тялото на Мария е придобило нетленност и е било възнесено, като знак на Христовото изкупление на делата на светиите, след като реално вкусила от смъртта. Помним, че в деня на Възкресението на Господ Исус се казва, че някои светии възкръсна. Това събитие било записано в църковното предание около 4 век след Христа, не от апостолите, а доста по-късно, и е записано като Успение Богородично. Ние, евангелистите, естествено ще напомним, че след като не е записано такова събитие в Божието Слово, не сме длъжни да го приемем или да го приемем, че е напълно достоверно. Но можем да твърдим с увереност, че дори Успение Богородично да не се е случило по този начин, то света Мария, майката на Исус, е преминала през един необикновен житейски път, който можем да наречем успехът на Мария Богородица. Нека се спрем на някои най-значителни моменти от този житейски път. И нека се спрем най-напред на този успех, на това духовно постижение на Мария, което й отрежда званието Богородица. Успехът на Мария, подчинение на Божията наредба, да стане майка на въплотеното Слово, да стане Богородица. В Евангелието на Лука имаме подробно описание на това как Ангел Гавриил изобщава за мисията, която се възлага. Ние обикновено четем тези текстове подробно на Рождество Христово. Тук ще напомня, че Мария отговаря: ето Господнята слугиня, нека ми бъде както ти си каза. Скъпи брати и сестри, този стих изразява в пълнота, това, което Мария постига с Божия благодат и което на нас често ни липсва. Разбиране и подчинение на Божията воля. Понякога разбираме Божията воля, но не се подчиняваме. Понякога мисля, че се подчиняваме на Божията воля, но не сме я разбрали правилно. Разбира се, в този случай Бог не можеше да допусне да има някакви недоразумения между небето, между Него и избраната от Него жена,
чрез която Божия Син Исус Христос да дойде на земята. Ангел Гавриил трябваше по възможно най-достъпен, но и ясен начин да посвети Мария в предстоящата и трудна мисия. И както казах, ние подробно си спомняме за тези, за това събитие на Рождество Христово, но сега трябва да отделим малко време за него. Това, което ангел Гавриил съобщава на Мария, не съдържа някакво систематично богословско обяснение на същността на Боговъплъщението, в което тя трябва да изпълни ключова роля. По-късно святи и образовани и посветени мъже, като святия Танаси, Ансел Тервериски, ще пишат подробно богословски трактати по този въпрос. Но тук архангел Гавриил ми казва най-съществено, че ще роди син, който е Божий син, че това ще стане по свръхестествен начин, от Святия Дух и силата на Всевишния Бог, и че този син Исус ще изпълни обещанието към Израел за издигане властта и славата на Давидове престол за вечни времена. Когато разсъждавам за това, че на нас християните всъщност и на нас християните всъщност е възложена една подобна задача. Христос да се изяви на света чрез нас в наше време. Питам се, доколко се подчиняваме аз и ние на Божията воля? Успяваме ли в това? Успяваме ли да бъдем свидетели на Божията любов пред света, която носи у себе си? Имаме ли тази любов? Успяваме ли да бъдем богоносци за себе си и за света? Един от първите епископи на църквата за времето на апостолите е бил Игнатий Антиохийски. Хората припознали в него такова изпълване на Бога и такава способност да изявява Бога, че го нарекли богоносец, Игнатий Богоносец. Той гълни и мъченическа смърт, но останал верен на Господа. Що се отнася до Мария, майката на нашия Господ Исус, ние е на основание да наречем Богородица. Ще обясним защо. Трябва да напомним някакви факти от историята на църквата. В началото на 5 век се разпространило учението на Константинополският архиепископ Несторий. Несторий бил искрен Христов последовател и силен от него. Но когато чул, че на някои места в някакви църкви името на Мария се свързва с званието Богородица, възнегодува. Той е виждал вече зараждащата се опасност на нея да се отдава почет равна на Божия Син Исус Христос. И затова той настоява за Мария да се говори като Христородица или Човекородица, но не и като Богородица. Само че, за да обоснове своята позиция, развил едно учение, което довело до друга опасност. Да не се разбира правилно единството на човешкия син, на Божия син в личността на Господ Исус Христос. Несторий твърдял, че Мария е родила само човека Исус, а божественост той притежавал по благодат, а не по същество. Несторий забравял, че ангелът ясно казва: силата на Всевишния ще те осени, затова
това и онова свято, което ще си роди от тебе, ще се нарече Божий син. Ще бъде Божий син. С други думи, онова святото, което ще се роди от тебе, е едновременно от тебе и от Бога. В единство, като ще носи отличителните черти на човешката природа в пълнота, както и атрибутите на Бога в пълнота. И тъй като Божията природа е превъзходна по слава, това единство ние съвсем основателно можем да наречем Мария, майката на Исус, Богородица. За самата Мария, както и за нас, изпълнението на този велик план, това велико Божие действие във въплощението на Бог Слово, остава една дълбока тайна. Ние приемаме с вяра. Това не прави самата Мария нещо повече от човек. Но безспорно тя е човек, който успява да се смири напълно пред Божия глас, като пренебрегва всички други човешки и сатанински гласове, които са изправени веднага срещу нея, за да я попречат да роди Спасителя. Аз лично се възхищавам. Аз лично знам, че не съм бил винаги на нейната висота и съзнавам, че съм се поддавал в някои моменти на човешки отношения, на влияние, повече от Божието влияние. И все пак смелата тя, че уроците и успехът на Мария и на други герои на вярата са ми помогнали да дам предимство на Божия глас в особено важни моменти от живота ми, по много важни решения в моя живот. И нека се молим наистина така да бъде за всеки вярващ. Евангелист Йоан ни предава друг особен случай. Успехът на Мария като ходатай, молитва. Този случай е описан в Евангелието на Йоан, 2 глава. И ние знаем, че става въпрос за епизодът в Кана Галилейска. Успехът на Мария като ходатай и молител. Можем да го наречем така, макар че трябва да открием в този успех ограничения, които Господ поставя пред майка си, за да изпълнява тази роля на ходатай. Случаят е известен. Исус е поканен на сватба в Кана на Галилейска, заедно с учениците си. Майка му е също там. В едно време се установява, че виното е свършило. И тогава Йоан ни предава по много интересен начин, как Мария се опитва да ходатайства и да помогне. Представям си как бавничко, предпазливо се доближава до сина си и с нежен изпитателен поглед казва тихо и по възможност с най-малко думи. Вино няма. Кой си няма се трогнем? Такава молба на майка си и веднага да откликнал. Не може да направи нещо, може. Но отговорът на сина на към Мария не е никак любезен. Какво има между мене и тебе, жена? Какво има между мене и тебе, жена? Мария, разбира се, веднага се отръпва с наведен пол. Защото се знава, че този, който и говори, не е само нейния син, а този, който и говори преди всичко, синът на суверенния Бог. И все пак тя продължава да се надява, че молата е чута. И казва на слугите,
все още с надежда. Каквото ви каже, направете. В края на края ще се оказва, че строгият тон на Исус не означава отказ. Но означава строго изискване към всеки ходатай и молител да поставя своите молби в едно правилно взаимоотношение, с едно правилно съзнание за нашите взаимоотношения с Бога. Мария успява. Мария успява като ходатай и молител. Но същевременно получава важен урок за себе си и за всеки вярващ. Да се съобразяваме с страхопочитание и дух на истина с величието и властта на Бога над нашия живот. Да, както казва апостол Павел, за всяко нещо изказвайте молби и прошения и то с благодарност. Сам Исус казва, искайте и ще ви се даде. Търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори. Не се колебайте да искате от Господа отговор и решение на всеки ваш проблем. Но това означава ежедневна, постоянна връзка с нашия Небесен Отец и Бог в името на Исус Христос. И то в прави по отношение, очистени от грях. И същевременно нека не си позволяваме да фамилиарничим с Него. Да се опитваме да му налагаме нашето виждане, разчитайки на нашата близост. А да молим за милост в името на Христовата правда. Опитът показва, че нашите успехи като ходатаи и молители в такъв случай са много повече, отколкото нашите неуспехи. И няма да говори на молитви. И все пак има поне един случай в живота на Мария, който може да се нарече неуспех. Неуспехът на Мария да получи достъп с предимство до Христос. И този случай е описан в Евангелието на Матей. 12, глава между 46 и 50 стих. Цялата глава е изпълнена с изобличителни поучения срещу човешките предразсъдъци, проповед на Господ Исус с изобличителни поучения срещу човешките предразсъдъци, срещу фарисейските непотребни постановления, срещу опитите да бъде той самият на клеветен, че си служи с демонски сили. Проповедта му е едно сериозно предупреждение за идещия съд на привилегированите евреи, както и на непривилегированите езичници, някои от които ще получат по-леки присъди. И ето, че в това време му съобщава, че навън го чакат няколко души от неговото семейство, защото искат да говорят с него. Какво иска да му говорят? Не е ясно. Дали искат да разрешат някакъв семейен въпрос? Или искат да го посъветват да посвечи тона? Защото чуват сериозни заплахи за живота. Разбира се, че Мария е най-загрижена от всички да опази сина си. А може би отново някой е потърсил нейното ходатайство. По някакъв съществен или не толкова съществен проблем. Мария изглежда, че счита, че все пак има някакво предимство на достъп до сина си, за да разговаря с него, независимо за какво става дума. Може би малко е позабравя това, което се е случило в Кана Галилейска. И тук получава горчив урок.
претърпява неуспех. И този урок би трябвало да служи на тези, които се опитват да се молят на Бога, които вместо да се молят на Бога в името на Исус Христос, се опитват по обикновен начин да издействат милост чрез ходатайството на Мария и се молят на нея и на нейната икона. Скъпи брати и сестри, аз знам, че сега проповед и някакси не бих искал да накърня чувствата на някои, които така са приели християнската вяра. Но нека се замислим за тези уроци от Божието Слово. Да, Мария е изпълнила своето служение като Богородица. Да, със сигурност той чува нейните майчини съвети и майчино сърце. Чува нейните молби. Но тя като човек не може да го превъзхожда мъдрост. Тя като майка и членовете на семейството му, като негови братя, нямат никакво предимство за достъп до него поради роднинските си връзки. Хората, на които признава някакво предимство, са тези, които слушат Словото, стараят се да го разбират и се стараят да го прилагат в изпълнение на волята на Небесния Отец. Когато искаме нещо и се молим вместо на Бога на някой друг светия, дали това не означава гузна съвест и някакси страх от това да станем лице с лице пред святия Бог? Защото имаме някакъв крем, защото има нещо притрено, защото има маловерие. Братя и сестри, ако има такива изкушения в нас, да търсим обиколни пътища, за да стигнем до Бога, по-добре е да се изправим от това, да изповядаме греха си в името на Исус Христос, да поискаме прощение на греха си и тогава ще имаме тързост да искаме всичко от престола на благодата, от Бога, лице в лице. С царя. Разговор с царя. Ние имаме право на това. Ако нашите отношения са уредени с него. Всички разгледани случаи до тук показват стъпала на духовно развитие на Мария. И ако Словото не представя дори някакви моменти на нейна слабост, то е да разбираме ясно, че тя беше подобна на всички хора, но въпреки това е герой на вярата и може да ни служи за пример. Мария беше подобна на всички хора, като нас, с грешно естество, което има нужда от спасител, независимо, че е дала спасителя на света. Но тя самата трябваше да го приеме духовно, с вяра, да се спаси и тези опитности. Чрез тези опитности тя разправя своята нужда. И това, което уникално повторимо в нейния живот, е изпита на нейната вяра, която никоя друга майка не е преминала. Върховният изпит на вяра на Мария. Върховният изпит на вяра на Мария се провежда на Голгота под кръста на нейния разпнат син. В историята на човечеството има много майки, които са получили телата на убити синове и дъщери. Разбира се, тяхната мъка е страшна. Но каква е била мъката на Мария, която виждала как синът й изцелява болни, усмирява боли, съживява мъртвци,
как със словото си пречупва дебелата кора на предразсъда си и заблуди. Чула е, че той може да извика легион от ангели, за да му помогнат, да го защитят, но не го прави. Защо? Има всичко е било заблудено. Не е ли по-добре да се скрие някъде? На тайно място и да плаче безотечно? А не да гледа това ужасно зрелище, тези попърчителни страдания. Не. Мария върви до край, близо до сина си. Не говори, не прави някакви изявления, но го следва. Може би всяка майка би направила така. Тук има нещо повече. Това следване до Голгота и стоене под кръста, имаме право да мислим, че означава не само дълбока скръп, не само желание за подкрепа, а очакване с вяра на възкресение. Потвържение на казаното ние виждаме Мария, майката на Исус, още веднъж след възкресението, свидетелствата на евангелските текстове. И Мария постига крайния си успех. Успехът на Мария като член на църквата. След възкресението на Господ Исус и неговото възнесение от Елеонския клон, учениците му се връщат в Ерусалим и се събират в горната стая. И четем, че те по поръчение на Господа единодушно бяха в молитва с някои жени и Мария, майката на Исус. И с братята му. Хубаво е, че вече виждаме между учениците Христови и неговите брати. Очевидният факт и благодатта на неговото възкресение най-после променя и техните сърца. И те от скептично настроени родственици стават искрени последователи. Те би трябвало да изпитват само, че толкова късно са се присъединили към числото на учениците. Но и тези, които Исус избра като най-близки си работници и апостоли, би трябвало да се срамуват. Такой от тях остана верен до края на Господа, до неговото разпнато тяло. Имаме сведения за Йоан. Той беше там. Той не се оплаши. Исус провери грижите на майка, на майка си за него. А какво да мисли Мария за всички тези ученици? За какво е повече да ги вижда? Не е ли нормално тя да бъде по-скоро разочарована от всички тях? Почти всички се проявиха като страхливци, не само предателя Юда. Какви християни, какви апостоли ще бъдат от тук нататък? Какви? Членове на църква. Очевидно Мария не е склонна да мисли в такава посока. Тя осъзнава, че нейното присъствие в новата християнска общност ще служи като спояващ фактор. И дори да не е така, Мария се чувства най-добре между тези, с които нейният син прекара 3 години. А сега те са видимо обновени от духа, който Исус им вдъхна след възкресение. Запазването на общението между учениците и то в молитва е голям успех и победа на Христос. На основата на това общение, в неговото име, той ще започне да изгражда чрез духа своята църква и да подготви идването на своето царство. Но това е успех и за Мария. Успехът да преодолее своите разочарования. Успехът да вижда как делото
на нейния син се утвърждава и как апостолите все повече укрепват духовно в молитва и се подготвят за онова друго важно събитие, Петдесетница. Кръщението със Свети Дух. Има какво да научим от Мария Богородица. Нейното пълно подчинение на Божия глас, за да осъществи от човешка страна идването на Спасителя на земята. Можем да се получим от смирения начин, по който тя изпълняваше своята роля на молещ се човек. Можем да мълчим благоговение и желание за подражание в най-тежките мигове на живота. Можем да следваме примери на скромен, верен член на църквата до края на живота. Нека Бог да ни благослови да следваме примера на героите на вярата. Амин. Господи, нека и тази сутрин Твоето слово да ни помогне да схванем Твоята благо воля към нас. Дай ни сила да изпълняваме. Дай ни сила да укрепваме Твоята църква. Дай ни сила да бъдем свидетели за Тебе в този свят. Заради името Си. Амин. Jesus, Jesus, Jesus.
песен и преди поповете си мира. Това свидетелство е в песен. Идваме на съобщенията. Виждам, че бюлетините за месец юли явно са свършили. Съжалявам, трябва да ги извадим. Още броеве, но остават ни още две неделни дни през август месец. Следващата неделя много ще имаме нашите редовни богослужения. Разбира се и тази вечер. Сутринта от 10 часа и вечерта от 6 часа. А в последната неделя ще споделим и Господната песен. Седмицата е молитвения част на църквата от 7 часа. Днес библиотеката няма да работи, но в Книжарница кафе, защо не, има нови заглавия и разбира се може да се освежите с напитки и особено с биоелян, който е хладен и студен. Вестник Зорница, когато има ли от юли месец? Има. Да, значи има. Бяха свършени броевете от юли месец. Сега има отново. Това е хубаво, че свършат. Насърчавам. Цената е толкова малка. Ние всички четем много християнска литература и може би малко сме уморени. Но вземете един вестник и го подарете на някой. Дайте го на някой. Защото има интересни неща в пътя. Както от духовна гледна точка, така и от въпроси, които засягат цялото общество. И това ще би било едно много лесно евангелизационно средство. Да послужим, да занесем Господа, да бъдем на другите, да бъдем богоносци. Днес дискурса ще бъде, както обявихме миналата ми, ще бъде щедър и ще бъде за събиране на средства за скъпото лечение на сестра Роси Петкова. Тъй като наближава и времето за избор на втори пастир и изобщо важни решения в църквата, ние вече получихме някои писма, мнения за живота на църквата. Аз ви насърчавам, ако някой има някакво мнение, нека го напише. Да имаме повече мнения, за да можем и да имаме по-пълна картина за това как членовете на църквата виждат бъдещето на църквата. Така че пишете, не се стеснявайте. И сега, нека да изпеем една песен, която е свързана с успех. Времето, на което ще съберем и тези дарени. Песента е под номер 516. Thank you.
благослови и нека те да бъдат за успеха на Твоето дело чрез тази църква. Дай ни мъдрост за това. И сега благодата на Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, общението и ръководството на Светия Дух, да бъде и прибъде всички нас, домовете, чадата ни, църквата ни, народа ни и Христовата църква по целия свят. Амин. Amen.